you're feeling like a different ending. Sometimes you gotta find it on your own. It's an open book, a road in reverse, a brand new hook. Forget that. Това клипче ще ви покажа как да си направите рокля за кукли от лист. Зато ще трябва бял лист, ако искате друг, но в осъдели може да кръстим много повече. Така, лист по ваш избор, сив молив, чаша. За моят дизайн ще трябва само тази чаша, нищо друго. Лепило, ножица, ластичка, да вържете косата на вашите кукли, цветни моливи, фломастри и вашата кукла. Така, с целта съблечете и вържете косата на вашата кукла. Така. После семете молива и с чашата чертайте на лист. Ето как очертах моето. И го изрежете. Така като го изрежете, го оставате настрани и започвате да мислите за други дизайн. Така. От това цялото е тук някъде. Да се отбележим, като резна малко. Цялото ще го изрежем. Щом отрежете, взимате куклата и вземате тук отгоре. Сега ще ви покажа как се прави. Преди съм правил такива рокли. Закълвате тук, дори да се скъса няма проблем, защото моето се скъса. Може да го отрежете и да се пъснете отново другата страна. Вдигате и ръцете, за да не ви пречат. Тук така. Трябва да се види, че нещо е такова. И сега го залепвате. Най-добре използвам това лепило. Не знам защо. Сега се получи, когато го залепих. То се изкъса малко, за това има тук, но когато сложим плата отдолу, няма да се личи. Така, взимате листа и сега сте решили къде ще шием. Някъде сигурно вече от ето тук. Сядате пак, защото ако се скъса, все пак да имаме резерва. Така е тук. И сега правим така. Така също трябва да се западне тази отгоре и ще го залепите. Нещо такова, отрязате това и залепете. И най-накрая го залепих, защото се лепи това, поличката долу се лепи ужасно. Така, качете куклата на вашата поставка, защото куклата трябва да е с поставка, иначе роклята ще се развали. Вземете това, огнете така, после така, така и така. Държете тук някъде. Рязате като
платито е на права гъната черта. От стойката кукурта. И ето така. Домашните. Залепете отзад. Така, вече като залепите се получава цялата рокля. Зарешете косата, обуйте обувки, сложете аксесуари, каквито искате, може да добавите още нещо от това. И време да декорираме. В рамки не трябва да зелено, защото друг не намирам. Така. Декорирайте както искате. Това е моя дизайн. Направих и нещо като коронка. Тук има светкавички, тези неща. Тук пирони, тук и светкавички. Това беше клипът за днес от мен. Дано да ви е харесал и роклята. Ще се видим в следващото ми клипче. Довиждане. Не харесайте, абонирайте и не забравяйте да коментирате. Довиждане!